И какво става, хора? Днес сме с Божидар и аз съм Захов Бул. Съжалявам, че толкова време нямаше клипове. Играем Paladins. И той ме чува. Да. А? Между другото, сега съм играя. Аз Божидар играя Paladins и вие няма да чувате Виктор, защото аз съм тапак и не мога да и бандикама ми просто казва fuck you и като цяло да. Би трябвало вие да можете да чувате мене и някой фейлна. Тук що? Не, няма да може да чуете с Виктор със сигурност. Да, в моят клип ще се чувам. Ще чуват те мене. Ще оставя един линк долу за на Божидар канала. Може да му струшите subscribe бутона и лайк бутона. Може да вземете семейството на лайк бутона и да го струшите и него. Сам го измислих между другото. Между другото, колко време ще чакаме? Докато ти намери парти. Кесва ни го пусни пак. Може ли ти да пуснеш? Не, трябва да съм... добре, чакай. Пусна за малко музика, бакграунд. За да мога ли да получи копирайт? Да, мога. Може да се получи. Почти за всичко да може да се получи копирайт. Аз имах и ни копирайтова мания и си изтрих видеята. Също и така, забелязах, че влог номер 1 е стрит, не знам защо. Някой се оплакал. Със сигурност един от тях ще е Цветан. Аз не мога да го приема. Значи Реди ми пише. Ти приех го, вау. Добре хора, почваме. Може да мислям хората, вау. Божидар играй Каси, няма нито саппорт, нито танк, та игра ще напръснат. Аз ще ви играя... Между другото, казва, че ще ни пръснат. Аз ще взема... Аз ще взема Торвалд. Само защото ма кефи. Че е шорт рейндж играч и аз напълно съквам с него. Сега ще ви обясня какво правят скиловете му, макар че аз май имам клип за него. Къде е музиката, бе? Къде е музиката? Това е новия мап. Тук ще ви покажем и новия мап. Излезе нов герой. Уилоу. Голяма пеперуда. Така се обяснява Уилоу. Голяма пеперуда. Добре, явно. Ако се чувате Виктор, това е защото той май си е пуснал микрофона в играта. Не съм го пуснал между другото. Ти какво чуваш се? Не, защото си беше пуснал микрофона в играта. Искаш да го пусна ли? Да. За да може да те чуете хората, бе. Не, ще ме чуват всички хора и в играта. Мене ма е срам. Може да не съм стигнал да скачам с Space, аз вигнал скачам с скрола, ще ми е хипер странно. Между другото, скоро очаквате, ще има епизоди на Overwatch и на CS 1.6 в сервер, който аз съм админ. Добре, сега мълчи, защото ще изгледа супер странно да говоря на някой, който те не могат да чуят. Аз не чувам. Отвахме да не говорим много, ама... Дарем, аз няма го става така без коментар. Може по-тихо. Добре. Аз се опитвам да спя. Да, аз опитвам да снимам клип, айде чао. Мъквай. Добре. Няма се кефил, че... Аз бях прекъснат от сестра си. Как ми лаги! Мене ми лаги малко, едва ли ще чакам толкова да за клипа. Добре, Магайте, бе. Аз въобще не мога да играя с този герой, защото аз въобще никога. По принцип... Айде, first blood. Защото аз по принцип не съм... Бошка. Правим ги. Добре, Зад нас има един. Праг го. Окей. Моли, костана. Пръстаха му. Това зад. Биго. Браво. Аз това даже не повиждам. Аз съм Захов танкириста. Кри се от този, другия. Пождаря за тебе. Ети шилд. Аз ти дадах шилд. Аз нищо не виждам, човек, лага ми като такова. Да, лечи си. Лекс шилд. Музиката ми спря. Бих
Взеха едната. Ами явно това ще е по... О, лагам, ужасно е. Ужасно. Сипи му. Ето ти кръв. Сипвай. Айде, браво. Стой да ти бута и пейлоуда. Стой да ти бута и пейлоуда. Чай си не бутам. Слушалките. Някой ме хвърля да... Аз ти дам шилд просто. Ама някаква тъпа музика. Ожидай с тебе. Ау! Добре. И пак някога лага трябваше. Някой ме избута. Получиха си, някой го лутнаха. Ако искате да гледате клипа Маля, какво ме ли става? просто гледайте в клипа на фактото неговите Моите клипове са добре обработени. Потом прави демидж. Няма да ми лага. Аз си направих улта. О, вау, това е било реклама. Ако имам търпение да го кача също. Колко кила си? Колко кила си? Нито един. Аз съм 8-0. Да, и ако се чудите, че говоря на празния въздух, Не е така. Влезте в моя канал и гледайте клипа. И го лайкнете. влезте в канала на Виктор и гледайте. Бождаре. Когато съм получил шестица. О, Когато съм... Ай, нищо. После ще ти покажа. Ако има следващ рунд. има се, да. Може да ги бута някъде от мапа. Няма став поинта. При мен всичките и ми сипват. Вау! Ага е при мен ужасно. Вау! Али къш. Ще не направих. О, следнах някой дето аз въобще съм. Убивам. Хилвам. Сипваме. Трябва хилна. Шут напред. Моля, Толекс, как го спасих. Добре. Седи назад, Божо. Взимай поинта. Моля. Това беше много добре изиграно. Давай, Мейв, отивай напред. Утнаха на. Върви играта с... Сипвай. О, да. Утнаха на Криса. Подкачи наляво надясно. Някаква лудост може би. Вече намерих заглавията на клипа. Бождар не знае какво става. Биче, така... 13 кила. Да ресторни го, речаржни. Между другото, когато получа Overwatch, не очаквайте клипове на Paladins, за феновете на Paladins, които едва ли имам такива. Изпържете го. Никой не бута поинта. Спирам пред 5 минути. Бождар стои на поинта да го буташ. Лап! Аз съм добър съпорт и танк. Седи зад нас, Бождар, просто седи зад нас. Бождар за тебе. Не се пред. Аз ги бутам. Аз ги отвам. Тебе течава, на тебе течава, аз пак умрях. Този герой толкова е Убих един, убих двама. Поне убивам хора. Браво. Добре, О, човек, заби ми. Мен не ме е забил. Аре, браво, свършихме доста, това беше доста бърза игра. Да... Сигурно ще има много objective time.
Да видим какво направим нашите Скай. Човек, следващия път аз играя с... Добре. Аз ще играя... Мейв. Аз играя с Виктор, да я знам. Играй си го, няма лошо. Мале... Не, 200... Просто той е герой. Казвай. Просто този герой е много бъгъл. 219 Objective Time. Аре, пускам пак. Сега, чакайте само малко. Тук съм, трябваше да оправя... Натиснаме веднага на матча Реди. Да. Аре, сега трябва да пикна бързо Мейв. Или просто... Добре, аре, пикнах го. Тъпи реклами. Добре, просто ще е без реклами. Просто няма да слушате музика, слушате мене. И Божидар. Който се надяваме да... О, виж, има Уилоу. Има Уилоу. Супер. Сега играе с Кинеса. Виктор е тук. Също... ето го Виктор, да. Вау, има ти танк. Нямаме танк пак дори. Няма да вземам танк. И само да ви припомня, То че, почнах да вземам. че качеството на клипа на Виктор ще е много по-добро в... Не, едва ли ще много добре. Едва ли ще много добре, аз не ги игра на фул графики. Имам предвид, че при мен сигурно неговото аудио ще се чува, а при вас моето аудио ще е пълно шит и да. Така става като бъдеш в Рапс. OBS е the best. Виктор току-що ми каза, че ползвам Fraps, аз ползвам Bandicam, ама както и да е. Да, аз обърках ги, ма... Затова не имаш Bandicam. Bandicam е нещо гадно и лошо. Добре. Да. Макар че аз дори не знам дали сега снимам. Добре, снимам. Си представям така. Да, и нещо изглежда като ще бъде през моите уши. Виктор щом говори изглежда като шибан робот, ама... Да. Не се оплаквам. То герой мисля, че го знаете доста добре този, който аз играя сега. Това е Мейв, фланкър. Човек, аз трябва да снайпвам този... Аз трябва да бия съпортите, които са Уилоу и... не знам Не, името просто още. лагаш персонажите. Моя лак ли? Не, по принцип лага, който аз имам сега. И сега разбираш ли, не съм включил правилния микрофон и аудиото ще свърши. Уау. Мале, като ти... О, той е Бомб Кинг! Няма Бомб Кинг, те нямат. Имат бък. Ама има един нашия Бомб Кинг е... Нашия Бомб Кинг изглежда забавно. Прави лаг за 500 човека. Първо, кога направите Фърст Блуда, бе? Не? Аз даже не знам къде си видите. Опа! Пада! Уау! Уау. Добре. Просто сюда малко рубития! Мале! Май трябваше пак да игра танк. Спорт имаме тъп Уилоу. Ти поне Божидар, че купуваш айтами. Поне че купуваш айтами, викам. Вече купувам айтами. Вече сме на 60%. Божидар е за тебе. О, shit. Умря? Аре, убил го. Пак заповядай. О, благодаря. За те, които не чувате, Виктор ме хелва, защото съм пълен дух. Не те хилвам. Хел на ме. Не съм те хилвал. Просто ти хелпнах. Патейто! Вау, човек, Спорслак е супер гаден. Мале, то пък не успя да ме нацели толкова много пъти. Аз искам да го видя. Май аз бях доста кривичък. Мене ми лагва баш много. Май не реши като 20. Аз завам в земята просто.
това. Това е нещо като 28, какво паса? Ай, бождаре. Аз съм 9 фокуса, снимам в момента. Снайперирай. О, Вау. Вау. Чуваш ли го това, плиз? да бе. Не, човек. Те, загубихме. Кой е този идиот, бе? Аз. Бе, не за той. О, Дабъл кил. Wind up. Окей, добре. Как му уби? Това искам да видя как му уби. Така, значи той не вижда нищо. Убива го. Скача, стреля. вау. Не, полагай на Макс. Интересно ми е с какво ма уби бъка. Човек е мен, аз чудя как ме убиват, изведнъж се оказвам, че съм на пълно различни места. Браво. Так, как ми избяга... О, 1200 демидж. Яш. Убих го. Той скъснах го. What? Добре. Патейтото е рил. Убих я. Сега я да видим такива. Скочи за мене. Аз даже не го видях. Айде, взриви я. Моля, то бомб кинг. Абе, той е пълен идиот. И дръпна само тебе. Уау. Вау, човек. Ох, ти бомбите на Уилла ме убиха. Ще да го направя. Вау, Добре, вау. как може това нещо да е съпорт, като прави 400 демидж на хит? Това мога да речеш направо фланкър. Не знам, хаковете станаха доста... Не се хаква, просто става новата Уилла, прави супер много демидж на хит. 7. Човек, аз ги гледах при време, един с Виктор направи, ме свали за 2 секунди, не за нещо. Ти зависи какво си играе. играл. Зависи какво... да. Но малко кръв ли си бил? О, Малко кръв ли си бил? не знам какъв съм пил, беше преди доста време, още щом първи път играх. Еми тук дори да те баннат, едва ли ще не чак толкова нещо. Между другото хареса ми играта в Battlefield Bad Company, или беше... Просто ми хареса играта, може би скоро ще почвам да играя и нея. Тя безплатна ли е всъщност? Окей, пора, тя почваме. Бождаре, тая Battlefield... Нали беше пред мене, бе? Аз ли? Не бе. Бита саппорт, лол. Не може да вземем поинта. Не, човек, какво слага. Мати седят така ма дразнат. И Уилла ми сипва допълнително... Аре, йо. Добре, айде убихме го. Вече няма и минута, вече сте на мен на 96. Какво ни идиоти сме? Аз подкачвам наляво надясно. Ударям хама бомбите на Уилла. Подкачвам наляво надясно. Айде някой дойде на поинта освен мен, дай. Защото аз много не съм за... Аз не съм много жив. О, убих някой. Най-сетне. Please. О, тя бе. Това е когато отборът ти е напълно нефункционален. Фланкърът ти ще седи на поинта. Какво да ти кажа, просто нещо утна, за да избяга. Уилла. Айде, убих я. Тя ще умра. Освен ако не му избягам. Не, убима. Ох, мале, това е... Будала не прави такова, Няма да съм токсичен. Това е просто нефункционален отбор. Мале, настръхнах. Отбора наистина ни е... What? Как те умря, бе?
Ако не умреш, то тона вече уило. Ще си гледам. Окей. Аз ще умра от сапорта. Добре. Това лоса. Аз та играя с трио. Аз влезам на меле. Веднага бивам изпукан като пълен мръсник. Аз та игра ще е изтиря накрая. Вау. Добре, клипът стана достатъчно дълъг за реклама и да си изкараме парите. Така че до скоро. Яде, чао.